Първо, ако съм забравила някой, сериозно много се извинявам, тъй като много хора са ми симпатични, но и много не са. Както и да е. Така, от шестия клас имам много хора, които познавам и уважавам, но като най-симпатични нямам. И поне не се сещам точно в момента. От шести Б клас имам много хора, които харесвам, имам и много добри приятелки. Гергана, Лина, Боряна, Софи, Мари, Леда, Тихомира, не знам дали я казах. Това са общо взето, нали, и от момчетата, те почти всички са пичове. От нашия клас, така да чести В, тези хора, с които са ми приятели, те в принцип си знаят кои са и другите знаят, нали, кои са. Няма нужда да ги избравям. От 6 Г клас то това си е ясно, Ева и Виктория. Както всички отговарят, но нали това ще е истината. От 6 Д клас по принцип приятелка ми е Лили. От 6-я клас, от 6-я клас нямам чак толкова симпатични хора. Нали, напоследък може би Радослав, ама пак не е нещо много особено. От 6-я клас, така че тъй като половината не ги познавам, мога да кажа, че само с тези, които се общувам, те си знаят кои са, няма да назвавам имена. Те в принцип си знаят кои са ми. Найс.